Да. Здравейте, аз съм Кирил Мърджанов, това е квалификация 2 за Пловдив Throwdown, Алекс Трижко. Две, едно, време. Реп. Точно 30 секунди. Петнайсет. 10. 5. 3. 2. 1. Старт. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Едно, две, три, 13. Четыре, пет, шест, седем, осем, девет, 20. Още 10. Точно на една минута. Едно, две, три, четири, пет. Още 5. Три, 20. 6, 7, 8, 9, край. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, едно, три, найсе. Nice.
20. Ajde, 30. Tri devet posledno. Traj. Četiri minuti točno. No, dobar, daj, ajde, roki. Jedno. Dve. Tri. Četiri. Šest. Ale roky 26, 27, 28, 29, 30. Šesti 30. Ajde, ošte 24 petice. Ajde. Ajde, 36, 37, 38, 39, 40. Z.
7.40. Ай, Роки, 10 още. 41, 42, 43, 44, 45. Осем минути точно. Аре, пет останаха само. Четиридесет и шест, четиридесет и седем, четиридесет и осем, четиридесет и девет, последно. Край. 8.25. Давай, Роки. 10. Дванадесет минути точно. Двадесет. Yeah.
2 minuti do kraja. Svrši Rocky. 25. Minuta i 30 Rocky. Давай. Семьдесят секунди. Тридесет роки. Една минута точно. Стисни зъби. Пятьдесят секунди. Четиридесет секунди, стисни зъби. Тридесет секунди. Двайсет. Петнайсет. Десет. Три и седем. Три и осем. Още едно. Край. Добре.